Здравейте и добре дошли в началото, в първи урок от началото на серията уроци за MySQL. В тези уроци ще се запознаем с MySQL сервер, какво е MySQL сервера, как работи, как да създадем база данни, таблици, да редактираме тяхното съдържание, да въвеждаме информация, взимаме, обновяваме и така нататък. Общо взето ще получите всички базови необходими знания за така, една нормална работа с базите данни, т.е. по-конкретно с MySQL. Искам да спомена за тези от вас, които са гледали уроците за MySQL от блога Migataka.eu, че това всъщност е една ревизия на тези уроци. Преди няколко дни ги изгледах и да ви кажа честно, не съм доволен от начина, по който съм представил информацията, не е достатъчно ясна, не е достатъчно разбираема. И затова реших да ги направя наново и силно се надявам този път да се представя по-добре и да поднеса информацията по-правилно и по-разбираем начин. В този урок ще се запознаем малко с теорията върху базите данни, какво е MySQL, защо е толкова добър, защо съм избрал него и защо общо взето повечето хора избират MySQL. И като цяло този урок е по-скоро теоретичен. Нека да започнем всъщност с самата теория. Какво е MySQL? MySQL Server е база данни. Какво представлява базата данни? Базата данни е, нека да го наречем, приложение, програма, която позволява ние да записваме информацията в нея по някакъв точно определен начин и в последствие да взимаме тази информация спрямо серия от правила. Примерно подобно на файловата система, където вие имате различни папки, слагате си различни неща в тях и после много лесно може да намерите кое къде е спрямо това в коя папка е. А значи базите данни дават много по-големи възможности от това как се записва информацията и как се взима тази информация. Има няколко типа бази данни. Най-често използвания е релационният тип бази данни и MySQL е точно релационна база данни. Другите много често срещани типове са обектните бази данни. Има някои, които са семантични, но те са така доста нови, са по-скоро теоретични, отколкото така нещо практично. Има някои по-стари, примерно видни, линейни и така нататък. И така напоследък се получава една мода на така наречените K-value бази данни, които имат страхотни предимства по отношение на бързо действие. Но който така се интересува от общата култура, може да потърси достатъчно информация, има в интернет с описания за тези бази данни. MySQL е релационна база данни. Релационната база данни е така типа бази данни, който е най-често използван в момента. Защо? Защото релационните бази данни ви позволяват да запишете информация и тази информация да бъде свързана една с друга. И вие да взимате тази информация спрямо тези връзки. Какво значи да е свързана една с друга? Вие имате сайт, примерно, в който имате потребител. Този потребител има име, парола и така нататък. Но този потребител може да качва и снимки. Така че вие може да създадете връзка между потребител и снимка. И в последствие, ако искате да видите всички снимки на този потребител, вие може да ги вземете, защото е има тази връзка. Знае се, че тази снимка е от този потребител. И вие много лесно, с няколко така доста лесни заявки, може да извадите тази информация. Ще се знаете колко е лесно взимането на тази информация, защото те са направени точно за това, релационните бази данни. Взимане на свързана информация. Разбира се, връзката може да бъде много по-сложна, от повече от една таблица, да има условия в нея и така нататък. Но за това ще говорим малко по-нататък с повече детайли. Второто предимство на релационните бази данни е, че те лежат на математически модели. Тоест, начина по който се записва информацията, начина по който връзките работят помежду, начина по който подредбата на взимане на информация, правилата на взимане на информация и така нататък. Всичко е математически описано, което значи, че това ще работи винаги по един и същи начин, независимо от условията, защото принципно математиката няма бъгове. Там една и съща формула работи винаги по един и същи начин. Така че има много сериозни математически модели, които първо са математически доказани, в последствие вече са доказани и на практика. Така че информацията винаги работи по един и същи начин. Взимането на информацията по един и същи начин и много лесно може да бъде предвиден резултата от дадено действие, защото моделите са ясни. Така че това е причината да се използва най-често релационната база данни, т.е. моделите, релационните модели. Нещо много важно искам да спомена още сега. Какво е SQL и какво е MySQL? Много хора бъркат тези неща, защото имената са много близки. Подобна грешка се получава между Java и JavaScript, защото имената са много близки. SQL или SQL, може да го чуете също SQL. В Америка много често го наричат SQL, в Европа е прието да се нарича SQL. Така че и двете са вярни. Никой общо взето не знае, дори и създателите на MySQL не знаят кое е правилното.
SQL или SQL е език, структуриран език за заявки. SQL е самия език, който позволява взимането, т.е. който определя начина на взимане на информацията от релационните бази данни. Това е стандарт, както примерно HTML, както JavaScript, както примерно, че нашето електричество в контакт е 220 V, 50 Hz. Това е един стандарт, който е общо прият и който описва начините, по който се взима или въвежда информация в базите данни. Той е най-обикновен текст и има точно определена структура. Това е един пример за много прост SQL, който казва, вземи ми всички полета от книга, от таблицата книга, където цената на книгата е по-голяма от 100 и ги подреди по име. Не се притеснявайте, ако не знаете какво точно означава, ако не го разбирате, целта на тези уроци е да ви накарам да ги разбирате тези неща. Но това е просто един пример какво представлява SQL езикът. Значи SQL е езикът, който определя начина, т.е. каква команда ние трябва да дадем, за да може да вземем дадена информация. А MySQL е сървърът. Това е програмата, която ще вземе ето това нещо, този текст, тази заявка, тази команда и ще ни вземе вече информацията и ще ни я върне обратно. Така че SQL е езика, MySQL е сървъра. MS SQL е също релационна база данни, която работи с SQL езика, но на Microsoft. Така че, ако това го пуснем на MySQL, ще получим една информация. Ако я пуснем на MS SQL, ще получим същата информация. Разбира се, ако таблиците и базите данни имат същата информация, разбира се, но резултатът ще бъде един и същ. Защото MySQL, MS SQL, Oracle, това са релационни бази данни, които работят по SQL стандарта. И всичките тези команди работят по един и същи начин на тези бази данни. Сега, разбира се, всяка от тях си има собствени диалекти. Примерно MS SQL няма лимит. А лимит не е част от стандарта, а е прият в MySQL. И общо взето има няколко различия, които са много дразнищи, защото не може директно да прехвърлите кода, но затова няма да влизаме в такива детайли. Важното е да запомните, че SQL е самия език, а вече съответната база данни, т.е. самия сървър, се нарича MySQL или MS SQL, индуската версия, или Oracle, или някоя друга. Другото много важно нещо, което трябва да запомните, е всъщност, т.е. тук искам да оправя терминологията. Какво всъщност е MySQL сървър и какво е бази данни? Трябва да свикнете с терминологията, за да може в бъдеще, когато примерно търсите информация, четете, питате, да не се получи разминаване, т.е. вие да имате в предвид едно, а пък другите хората срещу вас да ви разбират за нещо друго. Значи, имаме MySQL база данни. Имаме и MySQL сървър. MySQL сървър е всъщност приложението, което седи и слуша за заявки. Примерно вие имате страница, примерно страницата за вход. Потребителя пише името и паролата си, натиска там, влез в страницата и PHP праща заявка към MySQL сървъра с името и паролата, които са въведени от потребителя, за да могат те да бъдат проверени в базата данни дали са вярни. Тоест, MySQL сървъра седи и слуша някой да му каже нещо да направи. И в случая в момента, в който PHP му каже, сега искам да провериш това име, тази парола, MySQL сървър взима тази заявка, извършва всички проверки така за сигурност, дали е вярна, дали има смисъл и така нататък. Ако всичко мине наред, извършва съответната операция, т.е. той изпълнява SQL-а, който сме подали, т.е. ето това нещо, и връща резултата обратно. Така че сървъра сам по себе си не е нещо, което може да използваме директно. Тоест ние го използваме директно, но ако е само той, е непрактичен. Защото неговата задача е да седи и чака за команди, когато дойде команда да провери дали този, който иска командата, има право да я иска, дали примерно името, след като ако името и така, ако примерно PHP има право да поиска тази информация от тази база данни, да провери дали самата заявка е правилна, ако е правилна да изпълни и вече да върне информацията. Така че сървър за бази данни или MySQL сървър е нещото, което седи и слуша. Базата данни обаче е мястото, където е всъщност самата ни информация. Значи, базата данни също не е нещо, което директно може да ни свърши някаква работа. Базата данни е групиране на свързана информация. Какво значи това? Значи, ако вие, примерно, имате един сайт, примерно един дейтинг сайт сте направили, цялата информация, която ще имате във вашия сайт, като потребители, снимки, вътрешни съобщения, приятели, въобще всичко, което ще има в този сайт,
е в една база данни. Защото това е един проект и тази информация е свързана с себе си, тогава тя е в една база данни. Ако вие на същия сървър, примерно, качите втори проект, който е примерно за обмяна на снимки, той най-вероятно ще бъде в друга база данни и ще е добре да го направите. Защо всъщност се прави това разделение? Защо всъщност ние трябва да го правим това с бази данни? Ами, има много причини. Значи, първата е, че по този начин, когато ние сложим цялата свързана информация в една база данни, тази информация знаем, че е едно цяло. Т.е. това е информацията за този проект. И ние можем да правим връзки между нея. Второто нещо, което така е много пряко свързано с базите данни, е, че е сигурността, т.е. групирането в база данни е сигурността. Защото ние, примерно на един сървър може да има повече от една база данни. Примерно на един MySQL сървър, както ви дах преди малко примера, и вие имате примерно базата данни за дейтинг сайта и базата данни за, примерно, за програмата за обмяна на снимки. Двете бази данни може да имат съвсем различни правила за работа, съвсем различен достъп. Примерно хостинг компаниите на един MySQL сървър имат много бази данни. Даже в някои случаи повечето им клиенти са на един MySQL сървър. Така че ще бъде много голям проблем със сигурността, ако аз мога да получа достъп до останалите бази данни. Т.е. на базите данни на потребители, които също са си качили там информацията. И примерно те, ако имат системи за плащане, пароли, електронни пощи, аз ще мога да влезна и да им взема информацията, което наистина е много сериозен проблем в сигурността. Докато ако аз си сложа моята информация в моите бази данни, аз мога да кажа, тази база работи само при тези условия, само с този прямо потребител или само от тук, ако дойде информацията. Т.е. вие може да дадете много сериозна така серия правила и единственият начин тази информация да бъде прочетена е ако заявката отговаря на всички тези правила. Така че проблема за това ние да връзваме, т.е. да слагаме информацията в бази данни не е толкова технически, колкото с улеснение, за да може да си подредим информацията и естествено заради сигурността. Нещо много важно, което, т.е. две неща трябва да запомните от това, че един MySQL сървър може да има много бази данни. И второто, което наистина е важно и не е особеност на MySQL, а на всички бази данни, е, че вие може да правите връзка между информацията само в една база данни. Т.е. ако вие, както предишния примера преди малко, имате дейтинг сайт, вие може да направите каквито си искате връзки между информацията, която е в тази база данни. Но не може да направите връзка между информацията между две бази данни. Тоест, вие не може да направите връзка на информацията между базата за сайта за запознанства и базата за сайта за обмяна на снимки. Не може да го направите директно с SQL език. Примерно в PHP, в един момент, ако това ви се наложи, може да стане, но там се прави по-различен начин, пускат се две заявки и така нататък. С една заявка не може да направите тази информация, отново заради проблем с сигурността. Така че, наистина, трябва да го запомните това нещо. Всъщност, защо MySQL? При условие, че има MS SQL, което е на Microsoft, което има Oracle и така нататък. Защо MySQL? Първо, MySQL е безплатно. Което значи, че за да използвате вие, няма нужда да плащате нищо на никой. Вие взимате, слагате я и почвате да работите. Сега, MySQL има и платени варианти, които ви дават така някои по-сериозни неща, като поддръжка или някои така... някои наистина неща, които са нужни за Enterprise системите, но като цяло тя е безплатна. Ако се сложите, може да се ползвате без никакви проблеми. Докато, примерно, ако вземете MS SQL, която е тази на Microsoft, вие трябва да платите лиценз за самата база данни и лиценз за сървъра на Microsoft, защото тя работи само на Windows. Така че, там просто няма как да минете без лиценз. Което ни навежда на втората причина, поради която MySQL е толкова използвана. Тя работи на много операционни системи. На всички операционни системи, на всички големи операционни системи. Тя работи на Unix, тя работи на Linux, тя работи на Solaris, тя работи на Windows, тя работи на Macintosh и работи по един и същи начин на тези операционни системи. Разликите са толкова малко в начина на работа между Windows и Linux, че с няколко така доста простички неща, вие може тотално да ги игнорирате и въобще не ви интересува. Вие се разработвате примерно на Windows, качвате върху Unix големите сървъри и всичко работи по същия начин, без въобще да се притеснявате. Докато другите бази данни, примерно MS SQL, въобще не може да го пуснете на друга операционна система, освен тази на Microsoft Windows сървър.
Третата причина, поради която MySQL е толкова използвана, е, че тя се развива много сериозно. Защото тя е с отворен код. Целият свят, всеки един от нас, всеки един разработчик, пряко или не пряко, кой повече, кой по-малко, участва в развитието на тази на MySQL. Къде с тестове, къде с предложения. Защото първо код е отворен, тъй като тя е с отворен код, всеки може да влезе и да, ако е намерил грешка, да я оправи. Всеки може да даде предложение на къде да отива базата данни. И точно заради това, примерно в версия 5, програмистите на MySQL слушаха и примерно казаха, окей, транзакциите не трябват, въведеха се транзакции. Казаха, трябват ни други енджини, направиха си Falcon, направиха си Maria и така нататък. Но за тези неща по-нататък, стои за енджините. Така че MySQL е с отворен код и абсолютно всеки контрибютва към нея. И наистина целият свят, т.е. ние разработчиците определяме на къде да отива базата данни, а не примерно една група хора, примерно в Microsoft или в Oracle, да кажат, окей, така ще бъде и нас не интересува, всички трябва да се съобразяваме с тях. Така че MySQL е много сериозно нещо, много сериозна база данни. Това не е нещо аматьорско. Тази база поддържа Facebook на 100%, Yahoo, Wikipedia, Google, AdSense, един куп банки и телекомуникации. Така че MySQL може да ви върши прекрасна работа за малки проектчета, примерно блок, ваш личен блок, така и за огромни проекти, които дори примерно изискват междуконтинентална синхронизация, т.е. континентално реюниране и други подобни неща, които са примерно Enterprise класа. Така че MySQL е наистина много сериозен продукт и в някои тестове, в някои ситуации тя би и така скъпите комерциални продукти като Oracle. Примерно при правилно индексиране на информацията в MySQL с MySummit таблица, тя има по-висока производителност от Oracle базата данни. Сега MySQL има също и няколко проблема, т.е. не проблема, но няколко недостатъка. Примерно Oracle има неща, които MySQL ги няма. Неща, които ви позволяват да работите по-лесно. Тоест, улеснения. Не е, примерно, някаква функционалност, която MySQL няма. Просто има неща, които просто при Oracle стават по-лесно. Но все пак Oracle е комерциален продукт и те наистина се целят към така малко по-различен таргет. Докато MySQL в крайна сметка вече дори голяма част от тези неща вече взеха да се замазват вече от версия 5.5.1, тази разлика взеха да изчезват, вече имаме тригъри, имаме сторид процедури, имаме вюта, имаме един куп други неща, които почти вече изравняват примерно Oracle с MySQL. Така че това са важните неща, които трябва да запомните в момента, че имаме MySQL сервер, който седи и слуша. В MySQL сервера може да има повече от една база данни, а базата данни е всъщност едно абстрактно групиране на информация. Самата информация е записана в таблици. Това е нещо, което не споменах преди малко, защото с таблиците ще се запознаем в следващия урок, когато говорим за PHP MyAdmin и реално вече създадем база данни и създадем таблици. Но таблиците в крайна сметка са нещото, което запазват нашата информация. И в една база данни, разбира се, може да има повече от една таблица, като таблиците могат да бъдат разглеждани като един екселски файл. Тоест, представете си екселския файл като база данни. Всяка една страница е отделна таблица. И примерно тази таблица сме запазили за потребителите. И тази таблица примерно има колони, които се казват примерно username. Тук примерно ще записваме потребителското име. Тук ще имаме паролата. Тук примерно ще имаме пощата. Това са самите колони. И отдолу вече в редовете имаме самия потребител, втори потребител, трети потребител и така нататък. И вече когато искаме да вземем някаква информация, ние казваме, искам примерно от базата данни, база данни тест, от таблица примерно users, вземи ми електронната поща на потребител Gataka 2. Това е една стандартна SQL заявка. И така вече ние ще вземем информацията. Тоест, таблиците са носителите на информацията. По-точно клетките в таблиците са носители на информацията. Всяка една таблица има серия от клетки, в които държат информация и вече ние работим с ето тази информация и свързваме информацията
една с друга. Значи точно това създаване на самите таблици, какви полета вътре да имат, как да бъде записана информацията, как да бъде свързана информацията една с друга, е така доста сложен процес. Тоест не е сложен, но в един момент наистина може да изисква много сериозни знания. Това се нарича дизайн на бази данни. И тези хора, които правят дизайн на базите данни, са така едни много високо платени господа и дами. След като се направи дизайна на базата данни, се минава на един процес на нормализация. Процес се нарича нормализация, в който се оправят примерно връзките, имената, индексите, въобще. Този процес на нормализация може да стане изключително сложен и теорията зад него наистина е много сложна, въпреки че с няколко прости правила може да го постигне. Не се отчаявайте, не се притеснявайте. Тези неща стават сериозни, когато работите с сериозно приложение. За обикновен проект, блог, сайт за запознанства, форум, съвсем спокойно, след като изгледате тези уроци, ще може да направите подходяща структура на информацията, т.е. на базата данни. Така че, отново с няколко думи, SQL и MySQL са две различни неща. И има и други бази данни, не е само MySQL, но MySQL са предпочитани, защото е безплатна и е много качествена. MySQL сервер е сервера. Базата данни е самата информация, която, т.е. абстрактното групиране на информацията. Информацията е наредена в таблици и таблиците е добре да бъдат свързани, т.е. да съдържат информация, която е свързана една с друга. Т.е. ние, примерно, имаме таблица Users, където ще записваме информацията, знаещи потребители, като име, парола, последен вход и така нататък. Ако, примерно, имаме снимки, т.е. сайта ни ще поддържа качване на снимки, примерно имената на снимките да ги качваме, да ги записваме в друга таблица, примерно Pictures. А приятелите, примерно, да ги записваме в трета таблица. За да може, в крайна сметка, тази информация да бъде добре структурирана и когато тя е добре структурирана, ни позволява да правим още по-качествени и по-добри връзки. И като цяло всичко става по-лесно като разработване и като скорост на изпълнение на самата заявка и така нататък и така нататък. Но този процес на създаване на бази данни и нормализация може да стане много сложен, както отново ви казах, но не е задължително да става сложен. Не се притеснявайте, отново ви казвам, ако не схващате напълно идеята за таблиците, в следващия урок ще се запознаем с тях. И мисля, че тогава наистина нещата ще ви се избистрят, ако все още не сте ги разбрали, а след като вече минем и уроците за примерно Select, Update, Delete, Insert, тогава вече смятам, че няма да има абсолютно никакви неясноти по отношение на това какво е таблица, какво е колона и как всъщност се въвежда или взима информация в MySQL, базата данни. Мисля, че това е достатъчно за този урок като въведение. Очаквам ви в следващия, в който ще се запознаем с PHP MyAdmin. И силно се надявам този път уроците да станат по-разбираеми и по-лесни. Ако имате някакви забележки, предложения, не забравяйте. Винаги може да коментирате или да поискате някаква промяна или да зададете просто въпрос. Благодаря ви!